Днес ще ви разкажа за една от най-ярките легенди в Хърватска от района на Загреб. Хърватия е една от държавите с изключително богата култура и история, в която дебнат легенди и митове от почти всеки ъгъл. Черната кралица на Хърватия е една от легендите, които винаги са ми били интересни. Историята е свързана с средновековната крепост, построена върху хълма Медведница, обграждащ Загреб цели 8 века – Медведградската крепост. Тази крепост е построена през 1254 година след катастрофалното настъпление на татарите, които завладяват и опожаряват цялата територия на Загреб. Крепостта Медведград е построена стратегически за защита, като също така е била подготвена и за битка, но интересен факт е, че никога не е била атакувана. И тук идва време да навлезем по-надълбоко в историята на Черната кралица. Става дума за съвсем реална личност. Кралица Барбара фон Цили, която в този период е втората съпруга на римско-немския император Сигизмунд Люксембургски, който е крал на Унгария и Хърватия, крал на Бохемия и в същото време император на Свещената римска империя в периода от 1433 до 1437 година. Тя получава призванието Черната кралица поради черната си душа и до някъде заради черните си дрехи, като притежавала и домашен любимец Гарван, който слушал вярно всичките й заповеди. Тези заповеди били насочени най-вече към атаката на противниците на краля, които след това Гарван натопивала с ногтите си, но понякога, когато й било скучно, тя изпращала Гарван да атакува собствените й войници. Освен очевидно странния си нрав, кралицата била изключително красива жена. Много мъже неусетно се захласвали по нейната красота. Мъже, които след това Черната кралица много често убивала, като ги бутала от кулата на Медведград или ги затваряла в клетка с диви прасета и наблюдавала как се бият, което превръща легендата й в мрачна любовна история. Според записите на историци и духовници, като папа Пио II, а и според редица други исторически извори, кралица Барбара фон Цили е красива червенокоса жена, облечена предимно в черно, но животът е описан като жесток и пълен с грях, като всички я смятат за вещица, обвинявайки я в алхимия. Тя не е единствената владетелка на Бохемия, пристрастена към тайните на окултизма и алхимията, но най-вероятно ще засегнем тази тема в други епизоди. С това казано, кралицата действително се посвещава на окултните науки и се занимава с алхимия, което предизвиква недоволство и сериозна оплаха в редица нейни съвременници и дори в самия й двор. Говори се, че бохемският алхимик Йоан от Лаац е докладвал за техните химически експерименти през около 1440 година в ръкопис, който сега е изгубен, за който докторът Бенедикт Николаус Петрелс съобщава в предговор към своето издание на Химишен Шрифтен от Василий Валентин. След това Лаац тества нейните алхимични знания. Тя, разбира се, договаря с женска деликатност и хитрост и боядисва медно-бяло пред очите му с прах от живак, арсен и съставки, които не успява да разкрие пред него или не желае, като така уж превръща метал в сребро. Лаац обаче установява, че въпреки че линията е същата като при среброто, металът не издържа теста с чук. Тя също така му показва още много подобни трикове, като дори прави злато с железен шафран, медна вар и други прахове, които отново обаче губят цвета си при разтопяване. Лаац пише, че тя е измамила много търговци. Когато той обвинява в измама, тя го заплашва, че ще го затвори и най-вероятно е могла, но в крайна сметка го помилва и го оставя на Божията воля, каквото и да означава това. Това стига толкова далеч, че в даден етап се появяват легенди, че тя е вампир.
като до днес в някои райони на Балканите се боят истински от нея. Световната хроника на Хартман Шедел от 1493 година също я определя като германската Месалина. Като това е рекламирано и от династически сравноваващите се Хабсбурги. Създава ни безкрайно зловещ имидж, който разбира се не е съвсем незаслужен в конкретния случай. По времето на Османската империя, турците идват в Медведград, за да го завладеят. Поради лошия характер на кралицата, никой от гражданите няма никакво намерение да й помогне. Поради тази причина, черната кралица извикала дявола и се заклела с думите: "Помети ги с всичка сила, дяволе, давам ти Медведград и себе си." Но това не било достатъчно за дявола. Едва когато предложила и собствената си душа на дявола, османците били подплашени и Медведград бил спасен, но Барбара трябвало да плати цената на душата си и проклятието. Тя, разбира се опитала да заблуди дявола и предложила да плати по 12 златни монети на различни мъже, които да я носят 3 пъти около крепостта. Дяволът обаче предвидил колко коварна може да бъде черната кралица и поставил капани около замъка. Затова и никой не успял да се справи с задачата, поставена от нея. Опитът й да се отърве от проклятието разгневил дявола толкова много, че тя привлякла още по-голямо проклятие – неговата любов. След смъртта си тя станала змийската кралица, съпругата на дявола. Според легендите, тя помага на дявола и до днес и често може да бъде видяна на кръстопът или в по-запустелите райони, цялата облечена в черно. Но тъй като, както споменах, имала и проклет характер, от време на време се пречка на дявола, като се появява като сигнал за опасност, с цел да предупреди хората за предстоящи трагедии и да ги спаси. Има множество сигнали за нетипична фигура, облечена в черно, из района на крепостта и някои части на Загреб. Красива, висока жена, облечена в черно, като всъщност повечето пъти хората я представят като мрачен ангел-пазител. Някои от местните също така разказват, че кралицата има наследници извън територията на Хърватия, които са наследили нейната вампирска кръв и, разбира се, познанията на майка си. Една част от хората още се боят от това, че черната кралица е вампир, надарен с вечен живот, който все още броди из земите на Загреб и се храни нощем от кръвта на невинни животни и хора. Други все още я смятат за демон, който върви ръка за ръка с дявола, а трети я считат за неразбран ангел-пазител, който ще ги предупреди, ако нещо ужасно е на път да се случи. Каквато и да е вашата теория, бъдете внимателни, когато вървите из нощните улици на Загреб или пък лагерувате покрай Медведница.